Здравейте, отново се намираме в Конгресен център на Пловдивски панаир и събитието Digital for Пловдив. Тук до мен в момента е Георги Шопов. Здравей, Георги, как си днес? Здравей, супер. Много енергизиран от събитието, вече към края му. Ти не за първи път си лектор на наша конференция Digital for Пловдив. Каква беше днешната ти тема? Днес си говорихме за как да стартираме онлайн бизнес от нулата през 2019 година. И беше малко така като дискусионен панел, не толкова като лекция. Получи се, смятам, добре. Хората задаваха много въпроси, беше им интересно. Така че да се надяваме, че повече хора ще стартират бизнес до година. А какви сте впечатленията от днешното издание на Digital for Пловдив? Ами положителни, събрахме се доста лектори, доста специалисти в своите сфери имаше. Аз включително присъствах на някои теми, които така ме грабват като интерес. Така че да, смятам, че съм доволен. Хората получиха много сложната информация. Нека да запознаем и зрителите. Кой е Георги Шопов и с какво се занимава? Ами, Георги Шопов е основател на една агенция WebSeller Guru. Ние помагаме на хората, които продават онлайн в Amazon и в eBay, да го правят по-успешно посредством нашата платформа. Следим цени, наличности, количества, продажби, които те правят в тези платформи и им помагаме да запазят своите акаунти в добро здраве. А кои биха могли да бъдат ваши клиенти? Всички, които искат да стартират онлайн бизнес и продажби в eBay и Amazon. Добре, това биха могли да бъдат и бързооборотни стоки, хора от България. Абсолютно. Няма никакво значение какво продават в eBay. Може да си купиш памперси и биберон, така може да си купиш и дифани кола. Така че всичко е възможно. Имаме много клиенти от България, които продават в Европа, в Америка. Така че няма никакво ограничение къде се намираш. Това му е готиното на, всъщност, на онлайн бизнеса, че ти можеш да го правиш локализиран абсолютно от всякъде. Георги, как биха могли хората да ви намерят? Ами могат да ме потърсят в YouTube канала ни WebSeller Guru, в Facebook, на нашата страница, интернет страница, така че има начин да се свържат, стига да имат желание. Няколко финални думи към зрителите? Ами да се учат да посещават конференции като Digital for Pловдив, защото в крайна сметка с знание към успех. Това е смисъл. Само да стоим да чакаме нещо да се случи, няма как да стане. Благодарим на Георги Шопов.